Уху! Още малко. Боже! Толко смел се държа. Кристинка, ще дойде ли на лифта да прехвърля един клип? Мъж вече. Хватих хранилката си. Забра ни от какво? Какво нахрани? Не се рисувам, казах, че той стана мъж вече. Казах и голяма храна. Значи, е от така ще. Това не е, ние ще сме в долната част. Не, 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 не приличат. Хаосът не сте пълкът. Мисля, че не така повече, колкото трябваше. Няма проблем. Тук е. Тук е. Това е нашия човек, Лилав. Опа, той е... Той излетя преди да... Това е гън. Той помаха, той от... Аре хора, това ще ме пътиш, ако ми е хладно, да ще се да изгърни. Къде сте? Ай, какво? Ти ме радвам, че да